Целта на проекта, общата цел, беше бенефициента по проекта Община Велико Търново в партньорство с Сдружение Център за социални инициативи град Велико Търново да създадат една нова иновативна форма на социална услуга, т.е. чрез която хората да намерят, хората с увреждания, които са настанени в социалните услуги в нашата община, да намерят вариант за трудова реализация. Тъй като предвид на техните увреждания, ниската квалификация, която имат, дългия престой в специализирани институции, възпрепятства реалната тяхна реализация на масовия пазар. Съответно да имат ангажираност, да се трудят и съответно пък по този начин те се чувстват пълноценни, реализирани. Разбира се, във връзка с техните здравословни проблеми и намалени социални, битови и най-вече трудови умения, една такава форма, каквато ние реализираме в изпълнението на проекта Социално предприемачество и осигуряване на защитена заетост за лицата с увреждане на територията на община Велико Търново, дава прекрасна възможност за придобиване на професионални умения, които се ангажират в подготовката им в изградените защитени работилници, ангажираност през деня в изработването на различни сувенири и това до определена степен доближава хората с увреждания, без значение на това, че те са с определено носителство на умствена изостаналост или друга степен на увреждания, те да се чувстват равноправни и като всички нас, които нямаме такива експертизи, такива медицински документи, които да доказват такава степен на увреждане. Отначало лицата с увреждания бяха доста стресирани, излизайки от своята институция, пристигайки в дома, тук в нашата работилница. Всичко това отначало им повлия малко стресиращо, но им хареса. Получава се една атмосфера на приятелство, взаимопомощ. Просто трябва човек да види как те работят. Не всички се справят еднакво добре, но те самите се усещат заедно и тъй като вече това чувство за приятелство, взаимопомощ е възпитано от колегите в институциите, от които идват, те отиват до човека, който не може да се справи с дадената задача и му помагат и виждам как усмивката се връща на лицата им. Те са щастливи от това, което правят. Бързо се научих, работих и госпожата много е доволна, каза браво на Павката. Аз се чувствам много добре такава. Идеално, не мога да се оплача от нещо, винаги съм доволен и винаги си остава доволен. Винаги съм чувствам полезен. Винаги. Са хора, които имат доста големи възможности, но това, което им липсва е вяра в собствените възможности. И в този смисъл те имат някакви навици, които са изградени и могат да работят, но се притесняват и постоянно търсят одобрение за това, което правят. Това е един вид разнообразие и от друга страна е възможност да научат нещо ново и съответно да се справят по-добре в живота от тук нататък. Отношението на обществото все още е доста студено, бих казала, към хората с някакви различия. Нямам предвид само с интелектуални проблеми, но към всички. В този смисъл работилницата предоставя една възможност да реализират способностите си, защото определено има хора, които имат много големи възможности. Самите сувенири са доста интересни произведения на изкуство, ако така мога да се
изрази, защото те ще представляват части от Велико Търново, т.е. с рекламна и с насоченост за туристите на Велико Търново и за гостите на старата столица. Като в Дома за стари хора ще бъдат правени тениски, отпечатвани с логото I Love Велико Търново. Също така там ще бъдат правени и тази графика с конец, която е един шедьовър, който на много малко места се правят такива произведения. В пчелище ще бъдат изработвани ключодържатели от кожа, на които също ще бъде гравирано I Love Велико Търново или различни насоченост, свързана с нашата стара столица. В Церова кория ще бъдат изработвани различни глинени фигури, керамика, плакети. В Дебелес ще бъдат изработвани различните гоблени, турбички с щампа на логото, с мотото. Идеята е тези всички неща, които се изработват, да бъдат подарявани и продавани най-вече на гостите и на туристите в Велико Търново. Едната част, които ще бъдат официалните подаръци, ще се разговаря с ръководството на община Велико Търново, да бъдат те откупувани и подарявани на официални делегации и специални гости на Велико Търново. Друга част, след приключване на проекта, да бъдат продавани на туристите в Велико Търново, защото е хубаво, когато дойдеш в Велико Търново, ще тръгнеш на тениска I Love Велико Търново или примерно с един свещник или една ваза, или турбичка, или ключодържател, на който има символа на Велико Търново и това, че ти си бил тук, да ти остане за тебе като спомен. По време на проекта сме предвидили промоции, ако мога да се изразя, които ще бъдат на възлови места в Велико Търново, в мола на Велико Търново, пред общината, пред Царевград Търнов, на които ще бъдат представени на широката общественост в Велико Търново и на гражданите какво изработват тези хора с едни анкетни карти, които те трябва да бъдат попълнени и срещу анкетна карта те ще получат след това подарък, това, което е изработено, за да можем ние да видим къде е насочеността, какво се харесва най-много и да можем да заложим след това от кои неща ще останат като произведения, които трябва да бъдат изработвани. Човек не може да предположи, че това е правено от хора с различни увреждания. А това притеснява ли? Не, никак. Даже се радвам, че хора, лишени от някои неща, се стараят и правят много по-добри неща от нормалните хора. По мое мнение, заслужават уважение към хората, които са ги направили. Ми харесва. Да, изглеждат много интересни. Има ключодържатели, картички, цветни. Процесът на изработка на изделията е сравнително дълъг, като технологията за различните продукти е различна. За част от тях използваме гипсовия кълъп. Другия продукт, който изработваме, са моливниците, които са по съвсем различна технология. Използват се шнурове, отново глината се намачква, разтеглят се шнурове, с които се изгражда самия моливник. За около 5-6 дена нещата изсъхват, следва изпичане на програма бисквитно печене, която продължава от 2 до 3 дни. След това нещата се изваждат и се глазират. Дори в тази група има няколко лица, които се оказаха изкрити таланти. Напълно самостоятелно извършват всички операции. От омачкването на глината до ретуширането, изграждат съдове, абсолютно всичко. Умеят да глазират, прецизно извършват работата. Трудно придобиват основните умения, но са достатъчно търпеливи. И като има съответно положителен резултат, им става интересно и се работят дори самостоятелно. Те търсят инициатива. Стойността на проекта е 320 000, като с тези средства
В рамките на 14 месеца са оборудвани 4 работилници, Център за социално консултиране и подкрепена заетост. С средствата са осигурени обучители, които да проведат професионално обучение в 4 работилници по 4 модула. В рамките на проекта бяха наети консултанти, които имаха за цел да подпомогнат изцяло организацията и създаването на самото предприятие. Всичко това, което е свързано с изработка на бизнес план, маркетингов план, план за продажби, ценова стратегия, изготвяне на себестойност на продуктите, съответно и консултанти, пък, които да работят с самите потребители относно тяхната мотивация за работа. Консултант за защитена заетост беше нает, трудов консултант, психолог работи с тях. Усеща се и самата промяна в хората. Просто постепенно в рамките на тия месеци, откакто са стартирали обученията, след това заниманията им, ежедневните занимания през седмицата в работилниците, те започват да изграждат трудови умения. Тъй като в институцията, така или иначе, или в съответната социална услуга, с тях специалистите работят, включват ги в различни форми на трудотерапия, но малко по-различно е. Сега те излизат от институцията или от услугата, на едно място живеят, отиват на друго да се трудят. И те се чувстват точно като на работа, което ние целим. Това е един твърде амбициозен проект, с който се ангажирахме в партньорство с неправителствената организация Център за социални инициативи. За първи път да го разработиме, да бъде одобрен с доста висок брой точки от всички разглеждани проекти в Агенция за социално подпомагане. И най-хубавото е на практика да реализираме успешно с резултатите, които до момента се показват и които съм убедена с приключването на проекта през месец април 2011 година, че ще се допълнят като очаквания. Бих казала, че до сега всичко, което сме постигнали е с положителен резултат. Надявам се да изведем всичко до край, така както сме започнали и в крайна сметка да имаме едно наистина действащо, успяващо социално предприятие и съответно да осигурим трудова реализация на част от нашите потребители. Жалкото е, че все пак не можем да осигурим за всички включени в различните обучения и модули, но това е все пак една стъпка, която се надявам да успеем да надградим в последствие.